Според Владимир Тодоров трябва много да се внимава, когато се дава възможност за сезонни застраховки за срок под една година. Въпреки, че за моторите и караваните това е добър вариант. За съжаление цифрите са много стряскащи. От 3,5 милиона регистрирани превозни средства, около 18-20% са без застраховка. За съжаление, пътна полиция не успява да проверява всички автомобили. От своя страна, застрахователите коментират, че цената на застраховките в България е в пъти по-евтина от застраховките във всяка една друга държава в Европейския съюз. А цифрата на незастрахованите автомобили е голяма. Включително и два пъти по-евтина, колкото са в Румъния. Тоест, нивата на тези застраховки са по-скоро близки до възможностите на родните автомобилисти и не е причината в прекалено високата цена на премията, която трябва да бъде заплатена. Най-лесният начин е не водачите да бъдат спирани и проверявани на пътя, а да се използва тол системата, която ще влезе след година. Ние се надяваме, когато се въведе тол системата и държавата бъде опасана с камери, тези камери да следят не само наличието на винетки, а да следят и наличието на гражданска отговорност. Опасностите, които крие шофирането без застраховка гражданска отговорност, са много. А особено големи са рисковете за мотористите, тъй като все още липсва култура и толерантност.